Добър ден, уважаеми зрители! Добър ден в предаването Нови хоризонти. Аз съм Петър Петров. В това предаване ще се занимаем отново с по-общите въпроси, които засягат развитието на земеделския бизнес, а също засяга нашите ежедневни грижи, свързани с набавянето на качествена храна. Също така ще разгледаме как под маската на борци за запазване на природата някои семейства в България станаха милионери и тяхното влияние е вече доста осезаемо върху бизнес средата в много от селските райони на България, защото там, където са стъпили нашите така наречени зелени, са доста трудни условията за правенето на какъв да е бизнес. Аз съм много доволен, уважаеми зрители, от това, че много от вас споделят на страницата на телевизия СКАТ в предаването Нови хоризонти своите впечатления и най-вече съм доволен от онези зрители, които изразяват отрицателно становище за някои от начините, по който се поднасят предаванията, за това, че аз, разбира се, го признавам и е моя така слабост, че много често залитам в посока на политическа оценка за дадени проблеми, които разглеждаме. И това в много отношения ни отклани от темата на това предаване. А тя е, уважаеми зрители, да могат много от вас да видят какво правят хората в съседните страни, а не толкова близки страни, в своята ежедневна работа, като граждани, като стопани, като деца на родители, които се занимават с земеделие или пък имат бизнес в селските райони. Да ви кажа една добра новина, като говорим за селските райони. В България общините, които са обявени за селски, са 230 от общо 264. За някои от селските общини, които са по-големи, примерно градове, като бих казал, като Сливен, примерно Сливен, е една община, която има голям център, 80 000 души, град е Сливен центъра, а пък цялата община е един селски район, с малки селища, с хора, които се занимават предимно с селско-стопански бизнес и те не могат да ползват средствата, които се полагат точно за такива стопанства и се дават на България. Защото, видите ли, центъра им бил много голям. Или пък община като Асеновград, община като Димитровград, община като, казвам, по-големи такива общински центрови, които не са областни градове. Сега вече техните жители на селските райони извън градовете ще могат през новия програмен период. Уважаеми зрители, има в новия програмен период предвидени 570 милиона лева за развитие на селските райони. Това са средства извън парите, които се дават за директни плащания. Ние в това предаване, между другото, ще разглеждаме няколко, две или три от екосхемите, които се откриват през новия програмен период и през които схеми вие, много от вас, ще могат да имат достъп до европейските средства. Защото на практика в България се получава така и в този програмен период се получи същото. Сега, дали е умишлено мотание, дали е мотание от по причини на това, че някой не знаел в Министерството на земеделието да познае, в едната шепа имам и чемик, в другата имам овес и той не може да я познае кое е овеса. Човек е сложен там директор на дирекция или пък е
заместник министър даже, такъв човек трябва да ръководи съответно развитието на селскостопанските активности. Това нещо пречи много, защото такива хора ги е страх да вземат решение и парите остават неусвояеми. Друга причина е, че се отива в едни посоки, които според мен са неправилни, а те са бюрократизирането до безкрайност на процедурите, при които хората от малките селища могат да вземат пари от европейските програми. Имам предвид примерно програмата за лидер, тя така се нарича голямата програма лидер, в която работят водените от общностите местни развитие ВОМР или старите МИК, местни инициативни групи, или те са по друга програма рибните местни инициативни групи, но до сега те трябваше да съгласуват един проект примерно за 50 за 100 хиляди лева, трябва да го съгласуват с 4 министерства, защото парите, които ползвали, били от няколко различни оперативни програми. Сега това нещо по всяка вероятност ще бъде отстранено отново с закъснение. Аз самия имах среща с министъра на земеделието по този въпрос. Да го подсетя, че е включено и в стратегическия план на България. Ще стане дума по-нататъка. И в програмата за управление на четворната коалиция сега, че това трябва да бъде премахнато и хората от малките селища, като се внесат проекта, да знаят, че той ще бъде съгласуван в Министерството на земеделието и те, или пък представителите на земеделството, няма да се разкарват в други министерства, за да им съгласуват проекта, накрая те да не могат да вземат парите. Между другото, в последно време, уважаеми зрители, с нарастването на температурите, вярно, че тая пролет беше сравнително хладна, вярно, че печките и парното работеше до средата на април, началото на май, бяха позаглъхнали, пак почнаха да плашат зрителите с настъпващите катаклизми, с настъпващото горещо лято, с изменението на климата, суши и какво ли не. Прибавиха към това една болест, която е изключително рядка и която се предава само по полов път или пък с допир тяло до тяло, каквато е маймунската треска, която ви казват шарка. Това всичките неща идват и като че ли това са основните проблеми, с които трябва да се бием, а не примерно да се обръща ежедневно внимание на хората и на производителите, какво те консумират, да четат на съответните надписи. Те са задължени в стока произведение в Европейска съюз, да ви казват какво има в тая стока. Дали са оказали, че еди кой си, сега искам да ви заостря вниманието, дали съответният земеделски производител, който е направил хляба, който вижте едете, дали този хляб е произведен от площ, в която е сложено 50 кг азотни торове или 100 кг, двойно повече. Излишък. В Германия глобяват жестоко всеки, който сложи повече от 70 кг азотни торове в декар. Тук може да сложиш 120 кг и да изкараш 950 кг зърно декар, примерно. Но какво става с консуматора? Това е много сериозен проблем, който непрекъснато трябва да се развива, да се разглежда хората какво ядат. Между другото, исках да ви кажа, че стратегическият план, който се внесе за разглеждане в Европейския съюз, беше върнат с 200 забележки и много хора казаха, много забележки, този план не е направен като хората. Аз трябва да ви кажа, че преди 8 години, когато ни беше върнат предишния план за втория период от 2014 до 2020 година, имаше 415 забележки в него. Колкото повече забележки има, толкова от това означава, че в Европейската комисия са намерили слабости в нашия план, който в крайна краищата може да ни докара пак до положението, което сме в момента. Ние, уважаеми зрители, по програмите за селските райони имаме получени от Европейския съюз. Аз ви показвам периодически на 2-3 месеца
Ние имаме от Европейския съюз получени едва 30% от парите, които се полагат. Вярно, някои ще кажат, не Петров, те са 50%. 50% са, да, пари, които са получени, но 20% от тях са национално съфинансирани от бюджета, са взети пари, са дадени за съответната програма, защото нещата с одобрението в Европейския съюз не са много ясни за тези 20%. Но и 50% да е на 8-та година от програмния период, който е 7 годишен, това нищо не прилича. Нищо не прилича. И смятам, че едно обързяване на процедурата с отстраняването на тези 200 грешки, с финализиране на разговорите с Европейската комисия и одобрението на стратегическия план за това как ще се развиват селските райони, това ПРСР означава програма за развитие на селските райони. И тази програма общо с националното финансиране е около 6 милиарда за има-няма 5 години, които трябва да бъдат изразходени. Трябва да е добър план и ако всичко мине както трябва, надявам се най-после в третия програмен период хората да разберат, че има Европейска съюз в селските райони. Да разберат, че има финансиране и че те да се възползват от него. Нека да ви покажа, между другото, един репортаж на телевизия СКАТ, в който се показа на един голям форум, който се състоява в Поморие и който в Бургас показа достиженията на българските, а и на международни, от Франция имаше, от Румъния, от други страни, в сферата на производството на чисти храни, на органични храни. Моля, видео и едно да покажат от апаратната. Производители на биохрани и напитки от България, Румъния, Франция и Италия представят своята продукция на първото по рода си международно изложение в Бургас. На щандовете са представени мед и пчелни продукти, местни деликатеси, ръчно изработени сувенири, сладкиши, рибни ястия и други. Аз съм от Белгия. И сега аз живея в България и има фабрика за шоколад в Самоков. Всичко правиш в Самоков. How do we say the filling? Да, пълнейшите всичко го правим. Да, да. Специални рецепти. The base of chocolate is coming from Belgium. Да, основата на шоколада се внася от Белгия, а самите вътре пълнежи, цялата трансформация, всичко правим мръчното. За шоколадите стои той. За шоколадите стои той, да. Сме производители на суров-сушен деликатеси в Еленския Балкан. Всички продукти, които приготвяме, са по стари семейни рецепти, по стара технология от моя дядо. Приготвяме еленски бут, който е на 18 месеца, естествено сушен и зрял. Приготвяме филе, свински врат, няколко вида слонина, пастарма, суджук също така приготвяме. Като всички продукти са абсолютно натурални, приготвени от българско месо, без консерванти. Единствено използваме сол и захар, където е необходимо. Инициативата се организира от Министерството на земеделието със съдействието на община Бургас по повод навършването на 30 години от прилагането на подхода Лидер. Неговата цел е да насърчава развитието на икономиката в селските райони. Аз съм архитект, работя от дълги години във Франция към Министерството на развитие на териториите и днес съм тук, за да видя какво можем да направим между България и Франция, свързано с развитието на селските райони. В изложението участват над 100 представители на местни инициативни групи. Подобен тип изложения дават възможност на земеделските производители да предлагат директно своята стока на потребителите. Изложението ще остане в Бургас на 11 и 12 май. Благодаря за това видео, което показах от апаратната. Имам само една така забележка към такива мероприятия, които се провеждат. Те трябва да бъдат направени на централния площад, на някои от страничните площади в градовете и така много хора в Бургас и в общината не успяха да разберат, че има такъв форум. Уважаеми зрители, в целия западен свят хората се ориентират вече към производство на органични храни. И малко преди да внесат плана за развитие на България, се оказва, че има само 1,75% от българската територия, която се обработва, е биологична. Тя е сертифицирана. А имаме
задача в рамките на 3 години да достигнем 5% и представете си да спазим европейско изискване до 2030 година да имаме 25% производство на органични храни, което аз твърде се съмнявам, че ще стане. Защото ние знаем да се оплакваме, че сме с ниски заплати, знаем да се оплакваме, че сме последни в Европа, а не знаем да вземаме парите, които се дават от Европа за това, че ти правиш органична продукция. И хората подпомагат тези, които го правят. Тези, които не го правят, съответно губят тези средства и те са по-бедни. Това не бива да не го отчитаме. Сега искам да ви покажа една екосхема на таблица 1, която ще осигури средства на онези от вас, които искат да развиват органично земеделие, за което стана дума и за което беше изложбата. Виждате, бюджетът е доста сериозен, близо 180 милиона лева, като само за следващата година ще са около 18 милиона лева, които ще се дадат на хора, които искат да се занимават. Вижте, в точка 3, кои са допустими кандидати. Това са, които са сертифицирани като биологични производители, които имат подписан договор с фирма, която да ги контролира. Те са няколко 6-8 фирми в България през съответната година, но договорът е да им е подписан предишната година до 31 декември. Ще получават по около 20 лева на декар онези стопани, които са земеделски стопани и които са допустими за директни плащания. Тези, които се занимават с тази работа, я знаят. Благодаря за таблицата и повтарям още веднъж. Тези 20 лева ще бъдат част от тяхното финансиране общо за това, че се занимават с органично производство. Няма да бъдат някакви извън средствата, които до сега са им давали, но във всички случаи общия обем пари, който те ще получат в новия програмен период, пак ще е недостатъчен, но ще бъде поне с една трета, такива сведения имам, по-голям за на декар, които да могат да ги направят по-конкурентно способни, когато се занимават с органично производство. Сега, уважаеми зрители, искам да ви покажа една таблица 2, която пък е насочена към онези от вас, които използват различни препарати за растителна защита. Ако те спазват съответните изисквания, също ще могат да се възползват с допълнителни средства. Имам предвид онези от вас, които не използват средства за растителна защита, като пестициди, фунгициди, не попадащи в първа професионална група, вие ги знаете, те са най-опасните, без хербициди, които са като глифозат или пък Roundup, който мисля, че вече го забраниха, такива, които са тотално унищожават всичко. Онези стимулират, които пък използват разни уловки за различни зърнени, маслени и технически култури, за да могат да хващат тези малки мушици и вредители, които ги нападат. Благодаря за тази таблица. И искам сега да ви кажа, уважаеми зрители, че просто производството на органични храни и тези от вас, които ги консумират, подкрепайте хората, които произвеждат органични храни, защото те са малко по-скъпи. Вярно е. Малко са по-скъпи, защото в край на краищата стопаните наистина полагат изварени грижи за това да ви дадат продукти, които са с много добри хранителни качества, струват и повече, но с покупката на тези продукти вие ще помогнете. Значи това са не само плодове и зеленчуци. Продават се и мед, продават се и други продукти, които са с марката органични. И ако вие консумирате от тях, ще направите двойна услуга. Веднъж ще помогнете на тези, които ги произвождат, но най-важното е, че ще можете да направите така, че вашето здраве да се подобри, консумирайки такива продукти. Сега искам с това да приключим първата част от нашето предаване и да ви поканя отново в 17.40 след новините на телевизия СКАТ, да видите втората част, тя ще бъде още по-интересна и ще бъде с добра и хубава тема, така да се похваля.